Здравейте! Ние сме от FunBusters и днеска ще правим друг анбоксинг. Който става малко инцидентен. Отново. Да, продукт, който ще анбоксваме е iPhone 11 Pro Max, каквото искате там, плюс X, каквото искате. Вече 1000 модела, да. Още е в опаковката. Едно нещо трябва да споделим. Телефона е за него, той си iPhone на Gia, ако така мога да го кажа. Да, не можах просто да мина пак на Android. Аз съм фенка на Huawei, но това не ми пречи да оценям iPhone-ите. Но първото нещо, което забелязах, когато взехме телефона, което не е фактор, но все пак да го спомена, е самата облицовка отпред. Доста е надрана, не знам до каква степен ще се види. От другите страни е добре, страхотно е, но предната страна цялата е надрана, е така на лентички, на чертички, особено, не знам, може и да има нещо общо вътрешната страна, но отстрани е много надрано. Ето виждам. Да, определено се вижда, че е по-надрано. Но това е... Важно е вътре какво е състояние. Заповядай, ти ще го отвариш. Да, нека да го анбокснем. Така. Ето виж как елегантно направи. Да, за малко да го изпуснеш толкова елегантно. Да, за малко ще го изпусна, колкото е интересна. Нищо, ако искаш, после можеш пак да си я лепнеш. Да, мога пак да го... Ето тук може да видим, да покажем колко е надраскана. Да, сега вече се вижда. Да. Доста захабен. Все едно са го търкали на джаз. Може да знаеш. Да, това си е опаковката на iPhone, типична опаковка. Аз реално ще ти мина от 7 плюс на този модел. Не ми се чакаше още няколко месеца за по-новите версии. Предполагам, че някой знае колко да са. Та да, нека да го отворим реално. Това е вече самия телефон. Може да го видите. Да, готинко изглежда. Сега някой може да се базика, нали, доста мемета имаше с трите камери, не знам си какви катигани били, не знам защо, не знам си какво. Но на мен лично дизайна си ми допада доста. Така, сега ще го изкараме. Разликата, че е мато, в което е хубаво, няма да ти остават следи. Да, даже може да видите разликата реално с iPhone 7 Plus, който ми е стария в момента. Определено за мен е крачка напред. Дизайна. Едната ябълка е посредата, другата е по-нависоко. Нагоре, да, по-нависоко е. Тук логото на iPhone дълго няма вече, изчистено е. Знае се вече, че това е iPhone. Не е като преди да се натяква да се напише здравейте, да. iPhone. Designed by Apple in California. Дрън-дрън-дрън. А това къде е направен? Така. Дизайна е made in China. Бани ми самият телефон. Може да го видите. Не знаю, това си е самия телефон пред. Вижда така, на допир доста добре, може да го видиш. Много готинко. Леки чоки, е? Мога да го използвам за тиган. Тук може да видите... А отпред са го написали. Да. Имаме инструкции. Идва ти се слушалки, кажи ми, че са бежични. Е, не, няма ти. Защо да... не са бежични слушалки? Защото трябва да си плаща за всичко. Изглеждат тук бежични. Може... Много са яки, ама... Може да видите, нали, съответно и... Листопчици, някакви ретни ви трябва, да, там глупости като... работи. Да, автозето, най-различни листовки, инструкции на български и на други езици. На китайски, американски, на китайски. Да. Е, новата по това са слушалките. Е, ти очакваш бежиш ли слушалки? Еми, дори най-евтиният вариант за тези пари телефон. Другото, което има в кутията е зарядното, заедно с USB кабела. Fast charging? Fast charging, да. Няма да дават тези излишни стотина лева за... Да, тъй като поне в този модел си идва с зарядното, може да го видите. Интересно нещо ми прави, тъй като аз до сега никога не съм виждала. Зарядното е обвито цялото в нещо подобно между нейлон и хартия, което е мега странно. Защо?
Така са решили от iPhone. Тейпо по-скоро. Така са решили от Тейпо. Хартийка, мяса... Извинявам се, за което малко тук женската аудитория ще ме разбере. Мяса на това, което е върху лепещите части на превръзките. Включихме си мия телефон. Не гледайте в отражението какво има. Мога ли да махна? Не, сега ще чим да дадем протек, да го махна, но... Цялото. Предпом сега трябва да го се тъпнем. Значи... Хао. Хола. Хао. Бонжур, имаш и на френски. А те се изреждат. Да. Мяуи. Стартирахме телефона. Като гледам, може да си го се тъпна със стария ми. Веднага го намира реално. Нека намерим английски. Към български регион. Може да използваме да си конектна реално, да си синхронизирам абсолютно всички неща. Между другото, прилича на Руяк Челили, не знам как да го опиша. Доста интересно. Да, сега ще опитам, нали, да го синхронизираме с стария ми телефон. Оп, готово. В крайна сметка успяхме да синхронизираме телефона с стария ми, който беше iPhone 7 Plus. Както може да видите, в момента дори темата ми е от стария телефон. Пазат се и снимки, настройки, абсолютно всичко. Може да видите отново дизайна на телефона. Ние успяхме да му сложим стъклен преден протектор, както и протектор на трите камери. Плюс взехме два калъфа, които може да сменяме. Този е по-добро устойчив. А този е другия, който отвътре с велур. Съответно ще пази повече задницата на телефона. Това, което се отличава с останалите модели при iPhone 11 Pro Max е екрана. Както може да видите, сравнително доста по-ярък и доста по-контрастен от миналите модели. Батерията държи изключително дълго, около 2 дена с нормална работа. Това е Max версията, тя се заплаща допълнително заради екрана, тъй като всички останали характеристики са същите като на iPhone 11 Pro. Но аз поисках просто да имам по-голям телефон като стария ми и затова се спрях на него. Камерата е едно от изключителните качества на телефона, като ще ви покажем и кадри от камерата. Тя едва и с стабилизация на снимането, тъй като ще видите каква е и даже може и да не ви трябва за начало гимбал, който да използвате, като снимате, тъй като стабилизацията се справя отлично. Това е 64 гигабайтовата версия. Размерът на телефона е 226 грама, капацитетът е от 64, 256, 512 гигабайта. Дисплеят е Super Retina XDR 6.5 инчов. Процесорът е A13 Bionic чип. Има 3 задни камери по 12 мегапикселова, ултра широка, широка и телефото камера. Също така предната камера е 12 мегапикселова. Батерията държи до 5 часа повече от iPhone XS Max. Има Face ID, дизайнът е текстурирано матово стъкло и дизайнът на неръждаема стомана. В заключение бихме казали, че iPhone 11 Pro Max е един наистина добър модел, но не се забелязва чак толкова осезаеми разлики спрямо миналогодишния. Най-съществени са промените в камерите, които определено ще зарадят всеки един любител на мобилната фотография. В нашия случай ще го използваме за снимане на клипчета ни в канала и за това ще ни свърши перфектна работа. Награждането би се струвало, ако сте авантюрист, който обича винаги да има най-новото, което излиза на пазара на мобилните телефони или използвате стар модел iPhone, който изпитва сериозна нужда от апгрейд. В случая аз минах от iPhone 7 Plus към iPhone Pro Max и разликата се усеща осезаем. Надявам се да ви е харесал клипчето, най-вече на тебе да ти е харесал телефона, да не го сменяш скоро. Най-вече.
И може с него да снимаме, тъй като, както видяхте, снима като нормална камера и даже може и много по-добре от някой. Да, то реално това ми беше една от основните идеи, защо го избрах, нали? Както и операционната система, тъй като иска да си е оптимизирана и бърза iOS, знаете, че това отношение да са така доста и ни от първите водещи компании. Така че, до нови срещи!